Секцията "Структура и функция на хроматина" от години изучаваме белтъци, които функционират в ядрото. Този, който ни е най-дълго изучаваният протеин, се казва High Mobility Group B1 и в началото в секцията е изучаван във връзка с неговите свойства да свързва ДНК и да я чупи, така че тя да стане подходяща за свързване на други белтъчни фактори, които са важни за всички процеси в ядрото, като репликация, т.е. дуплициране на ДНК или транскрипция, или ДНК поправка. Всички процеси зависят от това дали специфични белтъци имат достъп до ДНК, която, както знаете, е много добре пакетирана в вид на хроматин, т.е. е в комплекс с хистоните, и за да протичат процесите, тя трябва в дадения момент тази част от генома да бъде по-достъпна, и HMG-B1 е един от белтъците, които подпомагат това да се увеличи тази достъпност. И както бихте се досетили, всъщност той е много важен за всяка деляща се клетка. Открива се в по-големи нива в подобни клетки. Даже клетки, които вече го имат в ниски нива, обикновено са стареещи и спрели да се делят клетки. Ние го изучаваме от не само чисто фундаментално да разберем какви са функциите на един такъв в огромни количества се среща в клетъчното ядро, но и малко по-практично от гледна точка на това, че той всъщност се открива в раковите клетки в по-високи нива, отколкото в нормалните. Освен това, в по-напредналите стадии също в още по-големи количества, и това, което последно време изследваме, е неговата роля в метастазирането на клетките, като изследваме неговата връзка с един рецептор, който се намира в популярността на имунни клетки, но и на ракови, нарича се RAGE, и взаимодействието между HMG и RAGE, т.е. тъй като той всъщност, освен в ядрото, се установява, че може да се секретира от клетките и да има и извънклетъчна функция, която е доста добре изучена от гледна точка на това, че той всъщност участва в реакцията на възпаление. Т.е. той е сигнал за имунната система, че там има нещо, на което трябва да се обърне внимание, така че има една такава извънклетъчна функция, която обаче при рака всъщност не е много благоприятна, т.е. по-скоро може би това, че излиза извън клетките и взаимодейства с рецептори там, подпомага метастазирането на раковите клетки. И всъщност това, което ние изследваме, е дали той взаимодейства с рецептора RAGE и как това повлиява на подвижността на клетките, тъй като по време на процеса на метастазиране всъщност клетките, които в повечето видове рак са с епителиален произход, те имат много специфична структура, подредени са много една до друга, имат здрави контакти помежду си, всъщност променят тази си морфология, стават по-мезенхимен тип, по-издължени, по-подвижни и могат да отидат вече на друго място. И този процес на промяна на тази морфология и подвижност от епителен към мезенхимен тип се нарича епително-мезенхимна транзиция, която е характерна точно именно за важен процес в метастазирането. И ние изучаваме ролята на HMG и рецептора RAGE в този процес. Като
модел, всъщност ние използваме ракови клетки, но те са много отдавна изолирани във вид на клетъчни линии. Те са удобни, тъй като това, което установяваме при тях, всъщност доста често са първите стъпки и начина да разберем какво се случва в истинския организъм, когато страда от дадено раково заболяване. За да проследим дали възможността им да мигрират е променена, използваме един такъв скрач тест, т.е. клетките стоят на монослой върху повърхността на съдчето, в което ги гледаме. Съответно правиме една бразда, в която няма клетки, т.е. премахваме клетки от една плътна, иначе клетъчна повърхност и следим в определен час как тази празнина се запълва поради придвижването на клетките. Това, което ние установихме, е, че HMG-B1, когато се сложи върху клетките, ги стимулира да затворят тази бразда по-бързо. Т.е. наистина усилва подвижността. Сравнено с клетки, които не са третирани с HMG, като самото HMG ние си го произвеждаме в лабораторията чрез рекомбинантна ДНК технология, т.е. той се намира в една кръгова молекула ДНК, ние сме си го клонирали вътре, експресираме си го, произвеждаме си го в бактерии, от тях си го изолираме и всъщност използваме чистия белтък, за да изследваме неговата роля. Тоест всичките тези методи ги използваме тук, за да стигнем до момента, в който вече го слагаме на клетките. И това, което установихме, че той усилва тази подвижност, но това не може да стане, ако премахнем рецептора RAGE от клетките. Тоест има си техники, при които можем да намалиме количеството на белтъка RAGE в дадени клетки и да сравним в тези условия отново ефекта на HMG върху подвижността и всъщност виждаме, че този ефект се губи. Другото нещо, което също сме установили при HMG, е, че той подпомага, усилва пролиферацията, т.е. деленето на клетките. Както казах, той е много важен за всяка деляща се клетка. Това може да го установим, например, с един прост тест, който се нарича клоногенен тест, при който се посяват клетки и в всяка клетка дава колония. Ако клетките бъдат третирани с HMG, имаме доста по-големи колонии, тези в средата, сравнени с колонии, които не са третирани. Тоест, там в тези колонии клетките са се разделили повече и съответно са били стимулирани да се делят. Тоест, ролята на HMG в канцерогенезата е не само в процеса на увеличена подвижност, но и пролиферацията на клетките също се засяга. И съответно, последното, което изследваме е дали можем да спрем това взаимодействие, така че това да бъде полезно при терапията на ракови заболявания, при които имаме повишени нива на HMG и на неговия рецептор. Има доста продукти, които се установява, че имат такъв благоприятен блокиращ ефект, като това, което ние изследваме е едно антидиабетно лекарство. Се оказва, че директно може да свързва HMG-B1 и поради тая причина смятаме, че той би блокирал всичките тези процеси, но това е в момента в процес на изследвания. А с клетъчните култури, както обясних, те са 2D структури. При тях не можем не са налични абсолютно всички условия, каквито са в пациента, където тумора е в 3D структура. Той си има определена структура, външните клетки имат един достъп до околната среда, вътрешните друг, т.е. това не се имитира напълно в една култура, която е на един слой. Така че има специфични условия, в които може да накараме клетките да растат в вид на малка структура, наречена сфероид, която вече е доста по-близка до естествените условия, така че като третираме с някакви антиракови агенти да получим по-релевантен към инвиво условията отговор. Така че това също е нещо много ново и се радваме, че го имаме в секцията като разработка.